Да, заповядайте. Много се извинявам, понеже да влеземе все пак в реален дебат и да говорим с реални факти. Затова си позволих така настойчиво да взема думата. Затова така и първият въпрос мисля, че е съвсем обективен. Благодаря, министър Караджов. Така, още един въпрос, заповядайте. Няколко въпроси имам госпожа Караджова. Вие споменахте, че сондите, който ни предупреди, ако има такава сонда, аз мога да ви предупредя за добива на шистов газ. Има такава сонда в България, тя се намира в село Рогозино, в община Генерал Тошево. Модела на сондата, която е там, е точно за добив на шистов газ. Това е вярно. Това е вярно. Имам снимков материал, мога да ви кажа и модела на сондата. Другият ми въпрос е защо нарекахте всички професори едва ли не идиоти, които споменахте, че всички професори, които са изказали по този въпрос, ги нарекахте идиоти, преди технологията. Значи технологията за проучване е аналогична на технологията за добив. Единствената разлика е, че при добива се прави хоризонтален взрив, а при проучването се прави само вертикален. Така че технологията е една и съща. Разликата е съвсем малка. Но значително. Така че вече имате сигнал за село Рогозино, вече може да вземете пред нас. Да, предлагам да отговоря министър Караджов. Преди да отговоря, искам да кажа, че тук са мои колеги от Министерството, дългогодишни експерти, професионалисти, които по-нататък ще участват в дискусията с своя професионализъм. На въпросите, които бяха поставени коментари, мога да отговоря последния начин. Първо, по отношение на въпроса, защо Министерският съвет дал разрешение за проучване, добивна концесия. Знаете, че не от тая година и не само за това подземно богатство, а във всички случаи към момента процедурата е следната, че се дава принципно решение, като във всички концесионни договори е записано без изключение. Разбира се, това е във връзка с промени преди 2 години в законодателството. Преди стартирането на каквито и да е проучвателни дейности е задължително провеждането на публичните процедури. Тоест, това е подусловие. Министерски съвет почти всяка сряда приема решения за проучване и добив на подземни богатства или за концесии и там изрично се записват и условия. Тоест, такава е процедурата, така че тази концесия може да се активира единствено и само след провеждане на екологични оценки. Всичко останало би било незаконно. Това ми е отговора. Второ, по отношение на вашия въпрос, защо не проучим опита на САЩ, вероятно и по-скоро това е работа на тия компании, които искат да извършват подобна дейност. Работата на Министерството на околната среда и водите е технологията, по която фирмата, която ще извършва проучванията да прави, е ние да оценим тя вредна ли е или не е вредна за околната среда. Мисля, че от интерес на компаниите, които инвестират средства и кандидатстват и съответно губят съответното време и така нататък, е да проучат най-добрите практики в света, за да имат най-малко проблеми в хода на тия процедури. Трето, по отношение на информацията, към момента никой не е входирал устно или писмено в Министерство, че се извършва проучване. Съвместно с колегите от Министерство на икономиката, където ни специалисти по подземни богатства, ще направим проверка за вашата информация, какво се случва до това село Рогозино
и ще бъдете информиран, ако може да се оставите координатите. Моля ви, за село Рогозено няма никаква информация, нито сте предоставили, нито Ние няма да спорим, няма да споря с вас. Отказваме се достъп до информация. Не говоря, моля ви. Как да разберем къде какво има? Моля ви, много не обичам да се говори с общи приказки. Кога сте подали, за какъв достъп, дайте документите. Дори да ви кажат, кога сте го подали, сега ще го Не, моля ви, това са празни приказки, аз не обичам такива неща. Обичам, покажете си документа и какво сме отказали. Покажете и вие решението на Министерския съвет, за да видите, че там няма предварителното условие да е направено ВОС. Покажете и много ви моля, има закон, в който има. Това се прилага всеки дневно. Ще ви предоставим. Да, извинете, понеже аз искам така малко да уважавате модератора. Днес аз съм на изпитание и искам да се покажа като добър модератор. Вече ме прекъсват от залата, явно има някакъв проблем. Сега, позволете ми, ще има достатъчно време за дебат. Всичко това, което се каже в тази зала, ще бъде сведено до съответните министерства и ще има публичен достъп на всички. Сега, позволете ми все пак, като модератор, тук виждам екс-депутата Минчо Христов и ще му дам думата по една много проста причина. Има в ръката си микрофон. Т.е. той може да го използва във всеки един момент от време. Просто моля повече да не давате микрофони, чисто технологично, и да дадем възможност последен въпрос и ще дадем възможност на министър Трайков да отговори, с което приключваме първата част. Благодаря. Благодаря за предоставената възможност. Вижте, аз, знаете, говоря директно и госпожо Караджова, обръщам се към вас и към министър Трайков. Малко ми е мъчно да гледам двама министри как действат като лобисти на една частна чуждестранна фирма. Но имам конкретен въпрос. Относно решението на Министерския съвет, което вие двамата като министри сте подписали, а виждам, че активно поддържате. Аз бях първият човек, който пред Националното радио прочете част от това решение. За съжаление, от медиите единствено Сашо Диков същата вечер поде темата. Никъде не се спомена. Моят въпрос е следния. В точка 8 има една точка 8 на това решение, което казва, че решението подлежи на предварително изпълнение, цитирам много точно, предвид важността на шистовия добив за България и енергийната сигурност на страната. Перефразирам, но мисля, че абсолютно точно това е смисъл. Не знам защо, госпожо Караджова, вие казвате, че има екологична оценка. Ако тази екологична оценка е същата, каквато вие направихте за Бургас Александруполис, където давахте зелена светлина на проекта, предполагам същата ще бъде и за шистовия газ. Моят конкретен въпрос е защо вие отказвате да вземете опита на шистовия добив в Канада и в Щатите, където пораженията върху околната среда са жестоки. Включително един бивш посланик на Съединените американски щати онзи ден имаше интервю в българската преса и той самия призна, Минчо, моля че има дебат, въпросът е зададен. Това е спорна технология, която сега си проправя път и наистина мисля, че не бива, и това е моят въпрос към вас, считате ли, че трябва да дадете възможност една частна американска фирма да използва българската територия за опитно поле и да замърсява територията на България? Това е въпросът ми и моля да ми отговорите конкретно. Благодаря. Ще ви отговоря абсолютно конкретно. Дали ще замърси или не съответната проучвателна дейност, мога да ви отговоря единствено и само, когато се входира проектът в Министерството и специалистите видят какво е това нещо. В момента ние не можем да се произнесем, защото ние нямаме нищо.
в Министерството. Тоест, аз не зная вие на точно какво се произнасяте, че това е опасно. Американски опит. Така, както разбрахте, има и полски опит. Нали, тук са хора, които не лъжат. Аз обаче, отново ви казвам, не вярвам нито на американците, нито на някой друг. Аз вярвам на това, което ще бъде входирано и това, което оценят колегите. Ако ние подхождаме по този начин, защото някой някъде някога бил чул, ние трябва да се сътворим държавата. Отговорът ми е, вие ще получите и цялото общество отговор. Дали е вредно или не за околната среда това проучване, когато бъде входиран проектът в Министерството. Второ, отново познава вашето изказване за зелена светлина на Бургас Александрополис, показва тоталната ви некомпетентност по темата. Многократно заяви, включително и вчера сутринта по Българска национална телевизия, какво в момента се случва с тази оценка. 2 години ние изискваме от инвеститора и накрая получихме доклад, в който има пълен анализ на всички рискове за околната среда. В момента ние сме на етап, в който казваме, докладът, който е представен от инвеститора в Министерството, има достатъчно информация и е пълен, така че ние можем да стартираме обществени обсъждания. Това означава, че хората, които ще участват в тези обсъждания, експерти и така нататък, ще имат достатъчно информация като пълнота и като дълбочина, така че и хората да могат да вземат отношение, и експертите, и специалистите. Тепърва започва процесът. Това, че качеството на доклада отговаря на изискванията, което е нашето решение, не означава, че проектът се разрешава. Така че, моля ви, ако участвате в такива форуми, си прочетете законодателството и се запознайте. Аз благодаря на министър Караджова. Освен това, просто моля да бъде извинена. Тя е служебно ангажирана, остават нейните сътрудници тук. Освен това, колеги, все пак да дадем думата и на... Има ли дума шистов газ в нашото законодателство? Защото разрешенията в България се издават за добив на природен газ, който е поточно заменател с шистов газ. Тоест, вие не се нуждаете от допълнително разрешително за добив на шистов газ. Шистовия газ е обикновен природен газ. Значи вече имаме издадени разрешителни, които разрешават. Моля ви, аз имам апел към аудиторията, не ме провалите като водещ. Нека да има някакъв ред тук. Сега, много ви моля. Значи министър Трайков, аз го ощетявам вече няколко пъти, ще вземе да ми се обиди. Моля? Да? Така. Дайте микрофон на господина, но съвсем накратко. Извинете, че бях толкова настоятелен. Дойдох на този форум с персонална покана. Новоизбраният кмет на община Нови Бургас. Знаете, че този протест срещу намеренията на правителство започна оттам. Искам да кажа, че имам всички основания да заявя, че този протест беше оглавен от онези, които не са просто опоненти на правителството ГЕРБ, а са негови врагове. Има определена политическа подкладка. Много моля. Никога, аз като пет, никога няма да поставя. Никога няма да поставя. 90% от съгражданите ти са противе. Само ми слушайте. Много ви моля, дойдох да набера информация по този въпрос. Точно така. Много ви моля. Ще получите... Разговорът да бъде добронамерен. Съгласен. Да бъде добронамерен. Моля, господин... Никога не съм предполагал, че в столицата пред представители на Европа, присъствието на двама министри, може да се води такъв спор. Много ви моля, бъдете добронамерени. Дайте да намерим пресечена точка на интересите.
Благодаря, господин кмете. Сега позволете се пак да дадем възможност. Извинете, много ви моля. Много ви моля. Не, моля ви. Ние не можем да водим диалог. Ама вижте, чакайте сега. Това не е парламент. Това е граждански парламент. Пощадете ме, защото няма квестори тук. Аз искам все пак да се чуе нещо. Вижте, има определена последователност. Нека да даде възможност на министъра да отговори на въпросите, защото и той е служебно ангажиран. След това имаме достатъчно време. Много ви моля. Има достатъчно време, за да може да се води дебат. Аз просто сега ще кажа някакъв знам за това, което казвам. Не знаем как ще ви избрали хората. И това знаем. Не съм партиен кандидат. Аз съм кандидат на хора. Господин кмете, много ви моля. Не, добре. Значи, знаете, че в един спорт по-умният отстъпва първи. И така, давам думата на министър Трайков. Много моля за тишина. Уважаеми господин Тасев, аз ви се чувствам и ви разбирам, вие сте осъден да се провалите като модератор. Това, което видяхме в последните 10 минути, не може да се намери по-красноречива илюстрация за това, което споменах в експозето си. Тези хора не искат дебат. Ето вижте, те нарекоха и обидиха тук половината хора. Те са поканени на експертен форум, който да им даде възможност да получат информацията, която твърдят, че нямат. Обидиха и наругаха кмета, който е избран с гласовете на Нови Пазарчани и след това си тръгнаха. Не сме си тръгнали. Те твърдят, че не могат да вземат думата. Виждате, че аз едвам, въпреки че съм министър и въпреки че изрично ми я дадохте, я взех. Значи 90% от дебата до тук няма дебат, има изливане на една омраза, на повтаряне на лъжи. Съжалявам за тези, които поставям в общия кюб с вас, защото аз знам, че има добри, искрени хора, които вярват, че правят нещо добро, които са искрено загрижени. Не може обаче това също да се каже за тази част, нали, от най-кресливата част на тази определена теза. Аз много се надявам, че в резултат и на днешния дебат, и на продължаващия диалог ще могат да се поставят конкретни аргументи и че се вземе аргументирано решение. Това е единственият начин, по който аз като министър мога да работя, защото аз съм само един. Освен това, знаете, че обикновено добре организираното малцинство е по-чуваемо от пасивното мнозинство. Нашата цел е да няма пасивно мнозинство. Всеки трябва да е в състояние да формира свое мнение за или против. Благодаря ви. Аз благодаря на министър Трайков. В крайна сметка, мисля, че сега вече можем да преминем към следващата фаза. Просто ще изчезнат определени дразнители от тази маса. Виждам, че се създава напрежение. Сега за това позволете ми да дам думата вече на конкретните специалисти, защото очевидно, че има сериозен проблем. Очевидно, че този проблем трябва спокойно да се дискутира. Очевидно е, че трябва да се приложи един системен подход. Колкото е по-сложен един проблем, той трябва да се декомпозира на множество прости. И мисля, че отговор на тези въпроси може да даде първият докладчик. Това е господин Христо Казанджиев, който е безспорен експерт в тази област и затова позволете да му дам думата за неговата презентация. Заповядайте.
Добър ден, уважаеми дами и господа. Моля за вашето внимание. И имам удоволствието да представя една статия, написана от петролни специалисти, както и от икономисти в петролната сфера, която беше публикувана преизвестно в сайтове, предоставили сме на обществени организации и така нататък. Тази статия прави опит да представи истината за шистовия газ на експертите, петролни специалисти, които дълги години са се занимавали с проучване. Преди да направя експозе по статията, бих искал да обърна внимание на следното. Защо точно шистовия газ предизвика такава полемика? Такава огромна полемика в целия свят и то най-вече в Европа. Защо не предизвиква полемика, например, другия източник на природен газ, така наречения coal bed methane, т.е. метан от въглишни пластове, който е аналогична технология? Защо не предизвика полемика друг нестандартен източник, така наречените газ от плътни пясъци? Отговор е един. Защото от дълги години за пръв път се появи един източник на природен газ с огромен потенциал. Потенциал равен на конвенционалните находища. А огромната полемика бе предизвикана от това, че този потенциал и резултатите от това доведаха до драстична промяна на световния пазар на природен газ и до една огромна възможност за промяна на геополитиката в редица райони. Това е политически аспект на нещата и вън от всякакво съмнение за мен няма проблем за шистовия газ, има политически проблем, който отнема или дава възможност да бъдат отнети от някои доминиращи субекти геополитическите лостове за въздействие. Така че дайте да направим разлика между политическите аспекти и чисто технологичните експертните проекти. Защото маса хора, т.е. много малко хора знаят, много от хората не знаят, че всъщност тази технология в България, за която се говори, се прилага от 60-те години, проучванията за нефт и газ, и министър Караджова беше абсолютно коректна, когато заяви, че няма нови технологии. Има усъвършенствани технологии, такива, които се прилагат в нормалната петролна промишленост. Малко хора знаят, че в България тази технология, включително технологията за проучване за шистов газ, се прилага от 2000 година. За проучване на и същия тип изпитание, и същия тип разкриване на пласти и така нататък в района на Добруджанското въглишно находище, в което е установен потенциал от 7 милиарда кубически метра природен газ, но поради една или друга причина фирмата, която го откри, беше изгонена от България. Така че дайте да отделиме политиката, геополитиката и лостовете за въздействие върху определени политически аспекти от чистата технология в експертен план. Точно това ние целим с нашата статия, където сме се опитали да разясним нещата. Допълнение. Господин Минчо Христов казва, една експериментална технология не е вяра. И когато министър Трайков каза неистини, беше абсолютно прав. Аз, тъй като не съм ограничен от политически постове и така нататък, и съм абсолютно независим експерт, трябва да ви кажа, че това са лъжи. Защото е достатъчно да отворите интернет, в който може да се прочете кога се пробива шистов газ в Съединените щати. И в света на много места. Разликата е, че от 94-та, 5-та, 6-та година, когато се разви технологията за хоризонтално сондиране, се създадаха възможности за повишаване на зоните за дрениране, оттам добивите в сондажите и добива стана икономически ефективен. Това е разликата. Никаква друга разлика няма.
А проучването, сондирането, добива за шистов газ е аналогичен на този за проучване на нефтени и газови находища. Няма разлика. Всичко това е разяснено в тази статия. Тази статия е с обем от около 30 страници. Няма да ви отнема много време, за да имате възможност да ми задавате въпроси, ако искате. И ако нещо представлява интерес. Ще се спра накратко в тези 10 точки, които сме начертали, които по наше мнение тогава бяха интересни за обществеността, така че започваме в началото. Що е то шистов газ? Различава ли се от природния, опасен ли е за здравето? Както преди малко имах неблагоразумието, поради липса на достатъчно добро възпитание, се провикнах. Шистовия газ е нормален природен газ. С тази разлика, че се съдържа не в конвенционалния резервоар, а в така наречените shale скали, които не са точно шисти, но това е популярен израз. Това са така наречените глинести скали, богати на органично вещество, които като правило винаги са се възприемали като генератори на въглеводороди. Тоест, те са източника, от който се формирал нефт и газ. Процеса на формиране и образуване на тези утайки в скали, значителна част от газа остава в тези скали. Като правило тези скали са черни, с голямо съдържание на органично вещество и така нататък. Така че на територията България шистов газ има, тъй като всички от тези, които сме проучвали в България, аз имам 35 годишен опит в проучването за нефт и газ, зная, че влизайки в такива глинести скали, особено в старите формации, които са, говорим за много стари формации след Юрата, винаги когато се навлиза в тези скали, по методите за наблюдение се наблюдават високи съдържания на метан, на въглеродороди. В тези скали, освен шистов газ, в някои случаи се съдържа и леки течни въглеводороди, като, да кажем, кондензат или лек-тип нефт и така нататък. Така че не представлява абсолютно никакъв проблем този газ, той е абсолютно същия. Някои отношения даже е значително чист. Така че не би трябвало да правим каквато и да е разлика между един и другия природен газ. Това е един и същ природен газ. Втория въпрос, втората точка, по която ние направихме изложение, ако шистовия газ е идентичен с конвенционалния природен газ, защо го наричат така? Наричат го така, защото се добива от шисти. Този газ, природен газ, метана, който се добива от въглища, се казва метан от въглищни пластове. Този, който се добива от плътни пясъци, се написа, термина е, на английския термин е газ от плътни пясъци. Тоест, идентифицира източника, от който се добива газа, нищо повече, за да покаже разликата от конвенционалния тип находище. Вярно ли е, че има над 300 милиарда кубически метра шистов газ само в крайнови пазар? Към настоящия момент е твърде оптимистично да се говори, че имаме находище от шистов газ, технически извлекаеми запаси и така нататък. Към настоящия момент може да се говори за потенциал, който може да В редица случаи противниците на шистовия газ се връщат към човешки емоции и то без да се облягат на документирани факти. Например, в фирма Гесленд имаше газ, който Ще ми позволите ли да ви помогна? В филма Газланд има една сцена, в която човекът пуска чешмата и водата гори. Това е доказано и ясно и потвърдено, че причината е защото водата идва от нелегален водопровод, който е прекаран през въглищен пласт наблизо. The appearance
emergence of new unconventional source of gas is certainly a great challenge for everyone. It's a challenge for science and for the giants providing Europe with all sources of energy other than shale gas, coal, nuclear energy, or energy from renewable sources. It's an intellectual challenge, but an even greater business challenge. Появата на нов неконвенционален източник на газ несъмнено е голямо предизвикателство за всеки. Това е предизвикателство за науката, за гигантите, които снабдяват Европа с всички видове източници на енергия, различни от шистовия газ. Въглища, ядрена енергия или енергия от възобновяеми източници. Това е едно интелектуално предизвикателство, но е още по-голямо предизвикателство пред бизнеса. Poland, as a country probably possessing the greatest resource of shale gas in Europe, approaches this matter with great hope and great responsibility at the same time. We want to learn what we have and evaluate whether it's cost effective to use it. We count on gas from unconventional sources as the means that may help increase our and our EU neighbors' energy security. We are also taking special care that during exploration, and we have issued over 100 concessions, the newest and most ecological technologies are used. Полша, като страна, която има може би най-големите залежи от чисто газ в Европа, подхожда към този въпрос с голяма надежда и с голяма отговорност в същото време. Ние искаме да разберем какво имаме и да оценим дали то е ефективно от гледна точка на разходите, за да го използваме като ефективен източник. Разчитаме на газа от неконвенционални източници като средство, което може да помогне за увеличаването на нашите и на нашите съседи от Европейския съюз енергийна сигурност. Ние също така полагаме специална грижа по време на проучванията и използваме най-новите и най-екологичните технологии. А ние вече сме издали над 100 концесии. We are aware, however, that promotion of new technologies requires that all parties engage in the discussion-making process. This dialogue should not be based on emotions, but as complete as possible, specialist knowledge. I am glad that during Polish presidency, that sort of dialogue has taken place in Sofia. Thank you for your attention. Ние напълно съзнаваме, че лансирането на новите технологии изисква всички страни да се ангажират в решението за постигане на напредък. Този диалог не трябва да бъде базиран на емоции, а да бъде завършен като от гледна точка на знанията на специалистите. Аз се радвам, че по време на полското председателство такъв диалог се води в София. Благодаря ви за вниманието. Така, благодаря на негово превъзходителство и ползвайки правото си на модератор, ще направя един метафоричен коментар. Всичко това, което чухте и вие, ми напомня едно изследване на психолози, които доказват, че ако в една болница, в една стая има едно огромно множество от болни, от много тежко заболяване, те оздравяват много по-бързо, отколкото този вип болен, който е в изключително идеални условия от някаква не съвсем сериозна болест. Значи тук има един психосоматичен момент. Както виждате, Полша преболедува, почти е преболедувала тези процеси, които на нас ни предстоят, което означава, че може би и ние ще ги преболедуваме. И сега позволете ми по програма
трябва да дам думата на двама министри, присъстващи на тази маса, само че аз съм затруднен. Реда, в който е записан, е най-напред министър Трайчо Трайков. Това е кавалер. Все пак министър Нона Караджова е министър, това е мъжки род, но е дама. И тогава аз си позволявам, без да ми се обижда министър Трайков, дори не апелирам към неговото кавалерство, ще дам думата на министър Нона Караджова. Добър ден! Благодаря на организаторите за поканата. Мисля, че когато има колебание по каквато и да е тема от висок обществен интерес, подобни форуми са мястото, където могат да бъдат представени всички идеи, да бъдат представени всеки мнения и съответно истината да изкристализира. И такива форуми, когато има аргументи, когато има мотиви, когато има примери, съответно са едно убедително доказателство за обществото. И смятам, че по този начин могат наистина да се формира, всеки може да формира своето мнение на базата на факти и аргументи, а не на основата на едно приказване без каквито и да е мотивировки. Няма да се връщам назад, защо днес сме тук в тази зала. Искам само да повторя отново за процедурите, които се прилагат в нашата страна. Това, което моите колеги от Министерството, бидейки в Полша с делегация заедно с Министерството на икономиката, проучиха като опит на Полша от гледна точка на проучванията за шистов газ, от гледна точка на околната среда. Абсолютно безпристрастно и абсолютно професионално. Знаете, че съм професионалист. От 1984 година работя само в тази област, имам много познание и експертиза. Така че това, което ще ви кажа, е базирано на този мой дългогодишен опит в областта. Както многократно вече споменах, процедурите за проучване за наличие на шистов газ, повтарям, дебело проучване, а не добив, подлежат към законодателството на България в момента на процедура по оценка за съвместимост по Закона за биологичното разнообразие, което означава, че каквато и да е технологията, тя трябва да бъде представена в Министерството на околната среда и водите. По същия начин, съгласно Закона за водите, технологията за проучване също трябва да бъде предоставена, за да бъде издадено разрешително за водоползване, както и за отпадъчни води. Ако в технологията, а доколкото разбирам, се използват водни ресурси, задължително това да минава на детайлна екологична оценка за влиянието върху подземните води, както и евентуалното формиране на отпадъчни води. Така че имаме и към момента достатъчно инструменти за една оценка. В хода на оценката по Закона за биологичното разнообразие се правят обществени консултации. Тоест това е един открит процес. Освен това, по Закона за водите, заявленията също се предоставят на публичен достъп. Така че имаме гаранцията за участие на професионалисти в тези оценки и евентуално съответните решения за вземане на крайно решение от Министерството, дали да се разреши или не проучването, повтарям, защото за добивът се изискват още по-тежки процедури. Във връзка с големия обществен интерес, ние направихме запитване до Европейската комисия и очакваме, може би най-късно до края на този месец, да получим отговор и на следния въпрос. Подлежи ли проучването
т.е. сондажите за проучвателните сондажи за добив на шистов газ подлежат ли съгласно Европейската директива за оценка на въздействие върху околната среда на такава процедура. През 2002 година е правено въвеждането на европейското право със съответните приложения в нашия закон за опазване на околната среда, в което изрично са изброени кои дълбоки сондажи подлежат на оценка на въздействие върху околната среда. Между тях този тип сондажи, проучвателни за газ, включително конвенционален, не подлежат. Ние обаче направихме запитване в Европейска комисия за едно разширително тълкуване и се надяваме до края на месеца да получим такова тълкуване. Много ще се радвам, ако то е разширително, да могат и тия сондажи да попаднат в тая категория. Знаете, че само преди няколко дни по мое предложение Министерски съвет подобри промени в закона за опазване на околната среда. Той влиза на разглеждане в парламента, в комисиите и както ви е известно, в хода на разглеждане на законопроекта могат да правят допълнителни предложения. Така че очакваме в началото на декември да бъде разпределен в комисията по околна среда и водещата комисия по комисията на парламента, водещата комисия по околна среда. Така че ако получим това утвърждение, съответно ще въведеме и съответния текст за процедура по оценка на въздействие върху околната среда и на този проучвателни сондажи, тъй като добив така или иначе подлежи на оценка на въздействие върху околната среда. Тоест, в заключение, и в момента, съгласно закона за водите и биологичното разнообразие, ние имаме достатъчно контроли, за да можем да проверим дали тия проучвателни сондажи съответно са опасни за околната среда или не, но би било още по-добре да въведем и още една контрола чрез още една процедура. Това е по отношение на настоящото законодателство, както и вероятните възможности за промяна за въвеждане на още по-строги процедури. По отношение на разпространяването и в медии, и в парламента, твърдение, че в момента в Северозападна България се правят проучвателни дейности за шистов газ, искам да заявя, че ако има такива дейности, то те са напълно незаконни, тъй като никой не е издал разрешение нито по закона за разнообразие, нито по закона за водите. В Министерство на околната среда и водите не са входирани до момента проекти, както цялостен работен проект за проучвателни дейности за целия период на проучването, нито годишен работен проект за първата година. Ние в момента не сме стартирали процедури, защото нямаме на какво съответно да правиме оценка. Така че, ако някой някъде види някой да прави сондажи и проучвателни дейности, да знае, че това е незаконно, моля да ни сигнализира. Веднага ще направим проверка. Аз, тъй като се говори много, даже в момента няма да коментирам, така. По отношение на информацията, която моите колеги, които бяха в Полша, за да проучат полския опит в тази област, ме информираха за следното. Проучвателните дейности за шистов газ се извършват по конвенционални технологии, които са за проучвателни действия за конвенционален газ, които се прилагат от 50-те години. Тоест, тук не става въпрос за нещо ново. Вероятно се прави някаква грешка, вероятно от някои хора умишлена грешка, като съответно се съобщава, че това са технологии, които бяха представени рисунки и така нататък. Вероятно добивът наистина е нещо различно, но проучвателните дейности са по конвенционални методи, с черпане на вода, не повече отколкото е за проучвателните дейности за газ. Независимо от всички тези информации от моите колеги, ако ще да е най-конвенционалният сондаж, ние
Ние ще направим съответните процедури по законодателството, ще информираме широко всички хора. Знаете, че водим изключително прозрачна политика и моля да няма съмнение за каквито и да е задкулисни действия. Цялото общество ще бъде веднага информирано в момента, в който се входират в Министерството проекти за проучвателни дейности. Това е съвсем кратичко. Благодаря ви. Още нещо може би в заключение да кажа. Смятам, едно на ръка е добива на шистов газ, вероятно, който е много по-друга технология, която вероятно крие по-високи рискове за околната среда. Това също не мога да кажа, защото аз съм се научила през моя живот до момента да вярвам на очите си. Като видя проектите, възлагаме на съответните специалисти и те ще кажат. Смятам, че да могат и следващите правителства да вземат управленски решения, дългосрочни за нашата държава, ние трябва да знаем имаме или нямаме потенциал. Друга е темата, дали той ще се добива, дали е икономически изгодно и дали е опасно към момента за околната среда. Но ние трябва да знаем нашите деца дали ще бъдат осигурени с допълнителен енергиен източник като резерв към това, което по-скоро внасяме и към бъдещата, които имаме. Благодаря. И аз благодаря. Колеги, преди да дам думата на министър Трайков, просто искам да ви дам една възможност да си мислите, докато той ще изнесе своята презентация, да зададете въпроси, защото модератора е и човекът, който динамично планира времето. Ние имаме една прекрасна възможност, понеже двама от предвидените докладчици отсъстват, това са двамата политици, то имаме възможност да експлоатираме двамата министри, след като министър Трайков с въпроси, разбира се, изложи своят материал. И така, позволете ми да дам думата на министъра на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков. Имате думата, господин министър. Благодаря ви, професор Тасев. Уважаема госпожо министър, Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Станичевич. Преди 4 месеца Министерството на икономиката, заедно с колегите от Министерството на околната среда и водите, предизвикахме първата по-голяма дискусия за проучванията и добива на шистов газ в България. Тогава до сега мина много време, в което хората слушаха различни мнения по темата, в повечето случаи част от предизборни битки, без говорителите да си дават сметка за истинските последствия от тиражирането на неистини или неточни данни и интерпретации. Затова благодаря на организаторите на днешния форум, сайта 3 News, Българската стопанска камера, нашите любезни домакини, Института за енергиен менеджмент, Информационното бюро на Европейския парламент. През цялото това време позицията на българското правителство остана непроменена, защото приоритет в нашата работа е и ще бъде осигуряването на конкурентоспособна икономика, която да повиши стандарта на живот на хората в България. Защита на техните интереси и привличане на повече инвестиции и средства за общините. Защита на националния интерес, който е да имаме сигурна и независима енергетика и силна икономика. Ето защо по принцип и още повече в условията на криза е важно България да има алтернативи, които да бъдат добре проучени и стабилни. Никой не може да ме убеди, че трябва да си затворим очите за възможностите, които стоят пред страната ни за енергийна диверсификация, една от които е добива на собствени природни богатства. Честно казано, не споделяме неудобството, с което защитниците на тази нова технология са принудени да обясняват възгледите си. Защото противниците пък не изпитват никакви неудобства. Те се чувстват свободни да си служат и с лъжи, манипулация и експлоатация на страховете на хората. Проучванията за шистов газ са първи етап, който може да доведе до сериозна крачка към енергийна независимост на страната. Тласък на диверсификацията е реална възможност за повишаване благосъстоянието на българските градове. Защото половината от концесионните възнаграждения ще остават в общините, за да финансират свои проекти за развитие на инфраструктура,
образование, култура и други нужди, за които днес не им достигат средства. Рано е да се каже колко пари би спечелила България. Първо трябва да проучим колко шистов газ има в България, достатъчен ли е за промишлен добив, колко ще струва този добив, икономически обоснован ли е, каква би била цената на 1000 кубически метра суровина. В Полша вече добива чистов газ и там се очаква той да струва около $275 за 1000 кубически метра. В Съединените щати себестойността е между $140 и $250 за 1000 кубически метра. Едва ли е нужно да се убеждаваме каква е разликата между $275 и $470, което е средно претеглената цена на вноса в България през четвъртото тримесечие. В допълнение на това идват и концесионните възнаграждения, които могат да достигнат стотици милиони годишно, в зависимост от обема, и хилядите открити работни места. Енергията от газови централи при тези цени на газа би била съпоставима с тази на въглищните централи, и то без да е ясно как ще се развият цените на въглеродните емисии. Газ на такава цена би дал изцяло нова посока и нов хоризонт за развитие на традиционни отрасли на българската промишленост, като химическата, например. Икономическите ползи са ясни. Стратегическите ползи са колосални. Трябва да премерим и екологичния риск. Ако мога да цитирам професор Стойкова, те трябва да бъдат минимални, поправими и управляеми. Нашата страна разполага с едно от най-строгите законодателства в областта на опазването на околната среда и няма никаква причина да смятаме, че цялостният процес, който е свързан с проучванията и добива на шистов газ, може да допуска компромиси от страна на Министерството на околната среда и водите. Технологиите на добив през последните години също напредват, така че условията, при които се е извършвала тази дейност преди години, вече са доста променени. Технологията на хидронатрошаването се ползва и за проучванията на конвенционален газ от 60 години насам, без това да е довело до опасни последствия за околната среда и най-вече за подземните води. В интерес на истината, редица други технологии, които не срещат такава съпротива, нанасят много по-сериозни щети на околната среда. Нека да не споменаваме въгледобива, например. Искам още веднъж ясно да подчертая нещо, което с колегата Караджова сме казвали неведнъж. Проучване и добив на шистов газ в България ще има само при условията, които споменах. Примерите по света са различни. Във Франция, където следващата година предстоят избори, която е родина на Рева, най-мощната компания за производство на ядрена енергетика, която добива 80% от електроенергията си от ядрена енергетика, която има значителни собствени залежи на конвенционален газ, която има идеални възможности за диверсифицирани доставки. В тази Франция беше въведен мораториум, докато бъдат проучени екологичните въздействия от разработката и добива на шистов газ. За технологията. Да. Полша вече, както каза господин посланник и както разкажат нашите гости, вече получава първите количества шистов газ и там 75% от населението, според последните допитвания до общественото мнение, са в подкрепа на този добив. 75%. Румъния прави интензивни проучвания в няколко области. Както виждате, всяко правителство има собствен подход към предлагането на тези технологии. Като министър на икономиката смятам, че Европа има нужда от общи стандарти. Затова България е един от инициаторите за създаване на единно европейско законодателство в областта на проучването, разработката и добива на шистов газ. Неведнъж за периода на ожесточените дискусии у нас, наши представители са поставили този въпрос пред европейските ни партньори. За това спомена и министър Караджов.
Подобен тип дискусии като днешната са ефективна крачка към поставянето на основите на позицията на България в преговорите за създаване на това общо европейско законодателство. Да, в този процес разчитаме, имаме нужда от партньорство и с неправителствените организации. Това е още една крачка и към намаляване на незнанието и заблудите, които ще ни дадат възможност за информиран и обективен избор. Желая ви ползотворна и приятна работа. Благодаря на двамата министри. Сега, колеги, имате възможност да зададете вашите въпроси, само че по обратният ред. Най-напред на министър Караджова, първо, че е дама, второ има ангажименти, само един въпрос и не повече от два въпроса към министър Трайков. Дамата, заповядайте. Член на Европейския парламент 2007-2009 година, тук съм като представител на и упълномощен от инициативния комитет на хора, които са в източна България, които внесоха петиция в Европейския парламент срещу проучването и добив на шистов газ. Въпросът ми е за това, защо министър Трайков използва термина лъжа, заблуди, когато идва тук за един диалог с хората и с неправителствените организации. Ако има диалог, този диалог трябва да бъде на равнопоставени начала. Вие започвате с директно обвинение срещу всички, които са на тук, срещу хората, които имат своите притеснения, вие ги наричате лъжци, вие ги наричате заблудени и така нататък. Аз не мисля, че те са заблудени, за това, защото имат за себе си експертни проценти и становищата всъщност на... Имате ли въпрос, господин? Да, въпросът ми в това се изразява, но и ще се изкаже, защото достатъчно проучвания хората са направили, експертите са взели отношение с това. Това поведение, което има и министър Караджов, и министър Трайков, няма да се получи диалог между хората в България и министерството. Това е истина. Освен всичкото, защо Министерството предложи Министерския съвет взема това решение за проучване и добив на шистов газ, преди да станат тези всички дискусии. Тези дискусии в момента са закъснели. Защо се говори за големи икономически облаги, когато има карта, на която България даже не е отразена като страна с находище на шистов газ? Полша е съвсем различно. Въпреки това, Полша 3 или 4 години води този дебат. Ето е картата. Съжалявам, че е толкова малка, но вие ще я видите, ще ви я предоставя. Имаме и голяма карта. Госпожо Здравкова, може би да дадем възможност на министра да отговори, а след това ще има подробен дебат. Така няма да се получи между гражданското